Добра среща, уважаеми зрители и приятели! Вие гледате първото издание на Фолклорна трапеза за месец март. Тази година, в началото на третия месец от годината, празнуваме не един или два, а три празника. Баба Марта, 3 март, националния ни празник, и Тодоров ден, който е с подвижна дата и през 2023 се пада на 4 март. Тук и сега честитя празниците на всички вас, уважаеми приятели, и ви пожелавам здраве и хубави бъдни дни. А сега е време да ви запозная и с основната ни тема за днес. В това издание ще говорим за постите. Конкретният повод за това са вече започналите великденски пости, но ще използваме случая, за да разширим темата и да ви поднесем много повече информация за това как, кога са постили старите българи. Припомням, че тази година Великденският пост започна на 26 февруари, когато отбелязахме подвижния празник Сирни заговезни. Акцентирам и върху това, че този пост е най-строг и най-продължителен. Започва 7 седмици преди Великден. Нарича се Четиридесетница, защото продължава цели 40 дни. Темата за постите ще намери продължение в днешното издание на рубриката Етнонаходка, където ще можете да научите рецептата на една много-много стара, но подчертавам, постно ястие. И така, вече знаете плана за днес. Сега е време и за музикалното ни въведение в този първомартински епизод на Фолклорна трапеза. Великият пост е установен, за да могат в неговия период християните да се покаят и очистят душите и телата си, и по такъв начин да се приготвят достойно за посрещане на най-великия християнски празник – Възкресение Христово. Поводът за интервюто, което ще имате възможност да чуете след малко, е именно Великденския пост. Но както споменах още в самото начало на днешната ни среща, ние разширихме темата и потърсихме отговори на много въпроси, сред които какво е било храненето на българите по време на пост,
Освен Великият пост, кои са другите пости, с какво е по-различен той от останалите и много други. Наш гост в студиото на Фолклорна трапеза е етнографът Галя Чохаджиева. Бъдете готови за срещата си с сладкодумната ни събеседничка. Може би е добре за начало, госпожо Чохаджиева, да разясните на нас и на нашите зрители определението за пости. Определение, така в същинския смисъл на дефиниция, няма да мога да кажа точно, но пости е отказ, най-общо казано, от използване на храна от животински происход. И така се, така се заговява. Това се прави във всички пости, включително и във великденските. Но пости значи отказ от, от телесните желания също така. Да постиш може да се употребява и в друг смисъл. Тоест отказ от това, което греховното ни тяло налага да правим. И да кажем, допълнение към определението за пост може да бъде и това, че освен отказ от определен вид храна е желанието да победиш греховното си тяло. Т.е. постите са и нещо много повече от отказ от храна. Затова то е свързано и с друг вид, с друг вид отказ. Да, пречистване, вглъбяване, вглеждане в себе си, равносметка, прощаване, такива неща, които в ежедневието някак си не се случват нито сега, нито пък и на прадедите ни нищо, че те са живели с други темпове. Освен 200 дни в годината, в които миряните са постили, освен Великия пост, кои са другите пости и около кои празници са ориентирани? Тази система на постане, която българите изпълняват, независимо как е променен църковния календар, е организиран около живота на Христос. Той е дълбоко свързан с християнството и даже много повече с източното православие, защото при протестантите въобще няма пост, при католиците са организирани по друг начин. Постът и много народи, които изобщо не са в християнството, в чисто практически план. Но така организирани постите, с великите пости, тези, които и сега ще кажа, са свързани с православието, свързани са с живота на Христос, т.е. те са около Великден, времето на неговото, на неговата жертва, за да изтрие греха на Адам, а другите пости са срещу Коледа, т.е. срещу неговото раждане, другите пости са свързани, по-дългите говоря, са свързани с така наречена голяма Богородица, с майката на Христос и едни от дългите пости са свързани с Петровден, т.е. с първосвещеникът, с Петър, камъка, основата на християнството. Та всъщност Петровите, Богородичните, Коледните и Великденските са постите, които са най-дълги и ги знаеме. Старите българи са постили задължително сряда и петък, независимо дали е в пости или не, защото това са дните, които са свързани с предаването на Христос на кръстната смърт и неговата кръстна смърт. Така че в режима на хранене на предците ни събират доста постещи дни, което съвсем не значи гладуващи. Да. Великият пост е един от най-строгите и най-продължителния. С какво той се отличава от останалите и защо е така? Защото за източно-православните християни Великден е най-големия празник. За разлика от други, за които Коледа е най-големия празник. Тоест при нас смъртта, за да се изчисти греха, е над раждането дори на богочовека. Единствен този ден се нарича Велик ден. На другите големи празници, Гергьов ден, Василев ден, Никол ден и така нататък, им казват просто големите денове. А този ден единствен се нарича Велик. Велик не е само голям, защото стара е смисъл на думата е голям. Велик като изпълнение. Затова е най-дълъг, защото това стачи най-много този празник. Защото е през пролета, Пролета е била оня сезон, който трябва да промени начина на хранене, за да се обърне човек към природното си живеене, ако говорим за старите българи. Нали, на много от зрителите
ще се стори странно, защото ние сега живеем съвършено по различен начин. Много от нещата са ни чужени, тогава е било система. Различава се точно с дължината си, различава се с строгостта си, защото в него има една седмица, която ако човек не може да спази всичките тези много дни на пост, трябва строго да пази. Това е седмицата, която почва след сирни заговезни с чисти понеделни. Дори са измивали съдовете, в които е готвено до този момент, за да няма никаква мазнина. Тогава се случват и тези така наречени тренирания, т.е. 3 дена да не ядеш нищо, само вода, и това е достатъчно, за да завършиш поста си с причастие, иначе само трябва да си спазвал целия пост. С това се различава. Той наистина е толкова дълъг, че е трябвало да има и други регулиращи механизми, за да може хората, които не могат да издържат по някаква причина, за децата, за болните, за родилките, има си строги традиционни правила. Да разясним сега какво означава думата заговезни. Това е една много интересна. Вече сме и забравили стария смисъл дума. Значи е свързана с един глагол, който казва говея. Той спазва мълчание. Т.е. отделям се от света. Заговезни е започвам да говея, т.е. почвам да паза строго някаква забрана, заговезни. В случая местни заговезни, забрана за употреба на месо, сирни заговезни, обобщително за употреба на животински продукти, яйца, сирене, месо. Нали? Затова са и местни, и сирни, но са заговезни. А с какви храни се заговява и каква е празничната трапеза, както на местни, така и на сирни заговезни? Те са с една седмица разлика. Първо са местни, с една много богата трапеза с месо се заговява. Т.е. това е последният ден, в който имаш за толкова дълго време правото да ядеш месо. И по тази причина трапезата е богата на месо. Правят се, както се казва, вече излизаме от дълбоката зима, от консервите, от останалото домашните консерви, качета на времето, месо, обикновено кокали, които се правят последното кисело зеле, от типа на капамите, нали? Задължително печено пиле, задължително вино. Това е така са заговезните, в които все още имаш възможността една седмица да употребяваш животински продукти, много повече къшна, но след местни заговезни пък започва така наречената прощевна неделя, т.е. докато стигнем до сирни заговезни, имаме една седмица, неделя в смисъл седмица, в която да се преустроим, да потърсим изчистване не само на тялото си и на душата си, т.е. да поискаме прошка от всички, които волно или неволно сме обидили, всички млади към старите да се обърнат, кумците към кръстниците да се обърнат. Всъщност на местни заговезни трапезата е с месо, при това богата. На сирни заговезни вече има малко по-развита обредност по отношение на храната, иначе и единия и другия ден имат и друг вид обредност, но няма да говорим за тях сега. На сирни заговезни се слага богата трапеза с сирене, с баница, с много сирене и яйца, с варено яйце, с така наречената бяла халва. И на този ден в по-голямата част от българските краища, включително и в Търновско, се изпълнява този така наречен хамкане или ламкане обичай. Връзват се на конец бяла халва. Бялата халва винаги се е купувала. Човек трудно си я прави вкъщи. Вкъщи може да направиш грис халва, някои региони и тахан, но бялата е специален майстор с много орехи. И така този конец, най-вече около децата, но почти всички са участвали, защото това е деня, в който събират големите за други семейства, дори да са отделили децата с внуците. Всички се събират и на този конец с ръцете зад гърба, само с устата си трябва да хванеш вареното яйце, обелено, разбира се. Може да се сетите каква забава става, защото трудно се хваща. Или пък бялата халва, която полепва по носа, по бузите и така нататък. Това е забавната част от обреда, онази, която е свързана с гаданията след това. Защото смята се, че този, който хване с уста
последната позволена разкошна храна, ще изкара най-леките пости и ще е късметлия през годината. След това обикновено са запалвали тези конци. Много често те са и мартени, нали, такива бяло и червено преплетено. И са наричали, нали, малко палят за житата, малко палят за теленцата. И според начина, по който гори, се гадае дали това ще е година богата на жито. Или ако не гори, запушва се, огасва и така нататък, по горенето на конеца са тълкували какво предстои. Всъщност, нашите обичаи, и зимните, и пролетните, изобщо свързани с началото на нещо, обикновено са много гадателни. На всичко се гадае по тях. И на сирни загвъзни се палят тези огньове, които се наричат улелия, уралия и така нататък. Изгонва се зимата обикновено се схващат като мъртвото време, като мрака, като нощта. Пролетта е светлото, жизненото, новото, възраждащото се. И това са сирни загове. Както вече казах, след тях започва тази много тежка, дълбоко постеща седмица, така, от така наречения чисти понеделник. Цялата седмица е много интересни имена, така чисти понеделник, глух вторник, луда сряда, въртоглав четвъртък, черен петък. Нали, всичките са така. Конски Великден, събота е, винаги е Тодоров ден. Тодор е светеца, свързан много с преходите, но това е друга тема. Мисля, че ще е любопитно за нашите зрители да споделите какво е включвало менюто на старите българи преди появата на по-модерните днешни екзотични храни. Как точно са постелите? Днешния човек е много трудно да си представи време, в което даже и маслините са били малко познати. Или, а пък да говорим за времето, когато да речем картофите са малко познати. Но може би тук е мястото да кажа, че регионално доста се различават, да го кажем, диетите, нещо, което се случва там, докато трае целия пост, защото всеки регион има много специфични храни, зависещи от климата, почвите и така нататък. Но за българина хляба е най-важен, хлебоеди сме, това ни е характеристика. Тук се намесва хляба и хлебните произведения, да кажем от типа баните, тиганици, триенци, тархани и така нататък. Тук влиза в сила почти за всички региони яденето на доста направени от брашно, от царевично, ръжено, по различен начин се казват, по различен начин се брее технологията. Така че в основата застават зърнените храни. Те могат да бъдат, нали, чукани, грухани и така нататък от типа на грухано жито. Самите зърна и произведенията от брашно. Другото нещо, което влиза в този режим на храна, ежедневно, нали, хората са може да хапват колкото си искат, и ядки, и мед. Българите винаги са били много така майстори на производство на мед. Дали това едва при нас от елемента ни славянски или пък е нещо друго, нали, не е време за дискусии, но това е времето на меда, времето на хлебните произведенията във вида на хляб или други хлебни неща. Много се употребяват варива, дори да няма ориз, защото ориза също е по-късно пристигнал при нас. Разбира се, говоря се пак за веки половина назад, имало е, но както казват старите хора, било е накупило, т.е. трябва да се купи от магазина. Земеделец е човек, който произвежда всичко вкъщи и рядко купува, само газ и захар купува. Всичко това е било огромно перо, не всеки можел да си го позволи. Винаги е имало хора, които могат да купят и маслини, и ориз, но има утки, които не могат. А употребявали се ряпа, странно може да се стори на зрителите, но ряпата не е само настъргана, могла е да се вари. Има различни видове репи. Така наречената голия, която много трудно се представи, прилича на райската ябълка, но не е това. Определени дни има, в които се позволява риба, макар че българина не яде, особено риба, изключвам край дунавските селища. Дори по големите реки рибата не е била много
в режима на хранене преди повече от век и половина за времето, за което си говориме. И това е много интересно, защото както и да се местят заговезни, защото те вървят с Великден, някак път се падат доста по-рано, отколкото сега, да кажем. Тази година е сравнително късен Великден. Има така един израз на предците, ни хванахме се за зелено. Значи, щом се хваниш за зелено, гладен няма да останеш. Това е времето около заговезни, защото започват се появяват така по синурите и крайдоварите младата куприва. Започва да се включва купривата, както казват те, джуркана или пък на ехния, или пък на чурба, лапът, киселец, нали, всичкото зелено. Дори така се появява тази наша баница, която в Югозападна България наричат зелник и ние изпръстяме едва ли не само зеле. Те казват зеле на всичко зелено. Така че в менюто се включва много зелено. Започват да поникват и парцата на новите луки, чесън. Има обичайни моменти, такива, които се включват дори в обредна храна. Задължително се слагат. Така, щукан или печен лук от стария, което също малко познаваме като начин на хранене. Такива разкошества от типа на скордаля, нали, мелен хляб с орехи, чесън и много малко дървено масло, както са наричали зехтина, той също е накупил и едно шише за цяла година, така че няколко както се слагат. Все пак традицията позволява на изключително старите хора, на малките деца, на току-що родилите жени да не спазват чак толкова строг пост. За тях е достатъчно да пазят този пост едната седмица и после могат да си позволят. Въпросът е да контролираш количество. Те не са и имали тази възможност да прекаляват, както се случва на сегашния човек. Като има бол, лесно казват. Как приключват великите пости? Съществуват ли ритуали специални, със специални храни, с които се отговява? Отговява се на самия Великден. И вече човек може да се сети с какво се случва това. Разбира се, случва се яйце, или защото за Великден яйцето е най-важното нещо. И хляба. Козунака е доста по-късно заместил хляба. Първоначално на този ден са се правили хубави, бели, бухнали хлябове, в които са влидни, кукулни, по най-различен начин се казват. В тях се влагат и червени бели яйца. И е било, това е било обредната храна, хлябовете, размяната, хлябовете, печената кокошка, но с яйцето. Яйцето е нещо, с което се отговява. Може да изядеш повече от едно яйце, но никога цялото. Разделяш половинка, даваш на друг половинка, цяло яйце не се еде. И това е нормално. След толкова дълго пазене на пости, чисто здравословно не е добре да се изяжат храни, от които дълго си се лишавал. Да. Така че това е народния ритуал вкъщи. А иначе, аз вече казах, постенето завършва с причастие. Това е едно от големите тайства на църквата и ако човек не е спазил целия пост, не е достоен за причастие. Тоест той не е причистил душата си. Значи ние сега схващаме пост малко като диета, такава за отслабване или за пречистване. Обикновено така е, мислям, но тогава, когато системата на традицията си е била жива, не са се деляли телесни от духовни неща. Просто така са съществували. Трудно е да го обясня дори. Вие сте родом от Горна Оряховица. Да. Бихте ли ни описали една постна рецепта от този край? Между Великден и Гергьовден, защото понякога разликата е много малка, защото зависи кога е Великдена, е така нареченото агнешко на бедните, с зелено лапът или пак куприва, ориз и охлюви, който става като дроб сарма с много пресен джоджен. Дали, там всички знаят стандартното ловение на охлювите, оставянето върху пясък, след това сваряват с черупките, края на виличката се изважда, почиства се задната част, запързва се с малко лук, добавя се ориз забавно, се слага водата и попареното зелено, каквото и да е то, куприва или лапът. И накрая всичко това се наръсва, обърква здраво с много пресен джоджен
И наистина прилича на дроб сърма като, като усещане. Да, и хората по този край много обичат. Него можеш да си го позволиш и преди да си ял гергиовско агне. Yeah.
Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търновград и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите. Защото зад нас е памета на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Първи 5 юни 2023 година. Хисаря. Вълшебният български град с вълшебните извори. 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Еврофолк Академи, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов канят за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство на Балканите. Заповядайте! Не пропускайте своя шанс за сценична и телевизионна изява. Представете се достойно и спечелете високи отличия! За днешното издание на рубриката Етнонаходка ви обещах една много стара рецепта. Ястието се нарича раки и в миналото е било много характерно за кухнята на павликенското село Караесен. Това е основно ястие, постно и се е приготвяло само с местни продукти. Сухи чушки, сок от киселото зеле и прас. Подходящо е за зимния период, но и за ранната пролет, стига да можете да си набавите необходимите продукти. Вижте как жените от Караесен готвят раки. Нека да се представите. Йорданка Копчева съм и аз като другите съм състав да градските песни самочи и съм да приготвя тази манджа, която много е лесна и от едно време се е готвила без масло, само с зелевата чорба и прас. Сега да пристъпим да... Постно. Да. Да, по принцип приготвям ястия типични за Караесен, то в това време, когато са липсвали и олиото като храна, и ориза като продукт, много, които използваме в съвременната кухня. Обаче тогава понеже не е имало толкова много продукти и раките са били най-предпочитаното ястие, като второ ястие от всяко семейство. Сезон? Сезон зимата, когато вече армията е готова. Армията Обязателно трябва да има зелева чорба. Армията е зелевата чорба. И прас. Така, нека да видим какви продукти ще използвате. Ами първо заваряваме зелевата чорба. Като заври, поставяме прас и много прасна. По желание, зависи в тенджерката. Нали, колко са хората в къщи. Да. Пристъпваме към подготовката на прас. Отглеждате ли прас лук по градините си? Да. А как го съхранявате зимата? Кой в на букетчета, така на снопчета, загреваме ги с малко пръщица и те си съдат свежи. Колко могат да престоят така? До пролетта може. Сега са още свежички. И тя не мръзне прасата, но седи, като сме за пръстили така с пръщица и седи свежа. Не вехне. Ама и не мръзне. Капризна култура ли или лесно се гледа? Лесно се гледа. Такава големина трябва да се парчета. Да. Еми, за супа обикновено се правят малки парчета, било то месо, каквото и да било, по-древни парчета. Бърза манджа, защото бързо увира и зелевата чорба и прасата много бързо се омеква във вода. И здравословни продукти. Да. Всичко казах, че е здравословно в миналото. И домашно. Не е имало толкова турови, които се използват като изкуствени за прибавянето при отглеждането на културите. И културата е екологично чиста, както и казваме сега.
какъв е бил поминъка в селото на времето? Земеделие само, основно земеделие. Те казаха и предишните, че зимата хората се почиват, ядат баници, колят прасетата, готви се каквото имат желание да ядат, угаждат се, така да се каже, но лятото от ранна сутрин до късна вечер са на полето. Да копаят, да жънат, да правят ръкойки. Е, сега комбайните... Днешно време с какво се занимавате тук? Днешно време, като че ли, няма вече с какво да се занимаваме, особено жените, освен в личните стопанства, в градините, където отглеждаме домати, чушки, праса и всички други зеленчуци, които могат да се събират в стопанството, което е дворът, където живеем, в къщата, около къщата, дворното място. Доколкото разбирам, в Караесен имате и традиции по отношение на лозарството и винопроизводството, така ли е и сега? Имахме традиции, имахме и лозя, имахме и много хубави вина, и много хубаво грозди, и булгар, и димят, и памит. Много хубави стари сортови, които са и десертни, и винени, но след вече промените всичко се унищожи и ако имаш, има много малко, тук там е декар 2, максимум 10 декара да има сега в Караесен. Просто не съм се интересувала, но не зная колко е най-голямата площ, която е заета от лозя, но не съм много. Продължаваме с приготвянето на чорбата, следва поставянето на лука. Това количество лук достатъчно ли? Още малко. Още малко. Още малко. Добавяме и останалото количество лук. Още един спрек. Ще подбъркаме с брашенци и манчата ще бъде готова. То нищо няма особено в тая манча. Бързо ли се сварява лука? Иска ли дълга кулинарна обработка? Не, 15-20 минути. То е живо растението, дето се казва, и бързо ври. Не е месо, което има дълга трайност за варенето. Това бързо. Бавно е, сега ще стане. Изминаха 15-20 минути. Сега какво следва? Вече пръзът е готов. Сега ще поставим сухите чушки. След като поврят още малко чушките, ще подбъркаме с брашенце и да поставяте чушките. Малко, да. Сега ще поставим. Като количество колко? Ами, това зависи от самото количество. Когато е по-малка тенджерката и вътре стойността, сложим малко. А като е, ще сложим 5-6. Те не се режат, а не, слагат се цели. Да. За тази тенджерка и количеството са достатъчните 6 чушчици. Те трябва само да омекнат. Малко, те бързо и те омекват. Ще омекна, че подбъркаме след това с брашенце и то като побъкни и манчата е готова. Станаха ли чушките тази година? Аби, може да се каже, всичко стана. Макар се притеснявахме от дъждове, от това, от онова, ама и домати са набра, чушки станаха, зели стана, всичко. На двора, когато бяхме сложили, стана. Стигнахме до момента с брашното. Сега ще сложим и ще го размием и ще го сипеме. Колко лъжици? 2 лъжички. Отново с такава чорба. Зелевата чорба. Кого е знаете тази рецепта? Може да се каже, че не е от баба, ама от пак застигнах и прабаба. Тя най-вече ни показа тази
рецепта за манджичката. Харесват ли я младите? Ами, да ти кажа, между както сме свикнали всички вкъщи, един път за зимно време може да я предложим, ще едат. И си ядем и вкъщи, не сме капризни. Традицията се пази. Па, може да се каже, да. Готово ли е брашното? Готово. Сипвам го вътре. Понеже силно ври, бавно сипвате брашното. Да. Сега трябва да се сгъсти. Да. И то почна да се позгъстява и малко да покъкате и манчета ще стане готова. Готова ли е нашата гозба? Вече е готова. Щом е омекнало вече прас, лука, брашното е вряло, манчета е готова. Можем да я махнем от котлона и да направим една порция, за да видят зрителите как изглежда. Правя си с чубрица. Чубрицата се слага, когато се махне от котлона. Да, да. Защо? За вкус и приятен външен вид. Да. Така може да сипете в тази чиния. Порцията включва една чушка. Да. И останалото от лук. С какво върви? С какво се консумира? Ами, ако кажем, че трябва да се пият тежки вина, не може, но за ракица може. И за добра компания. Да, добра компания, когато има добро настроение, върви всичко тогава. Но по принцип, понеже липсват тежките меса, за червеното тежко вино и другите по-тежки вина, не за предпочитане, понеже има и армея, тя отделя киселини, обикновено като се смеси с виното, някои имат болни стомаси и не могат да пият така. Благодаря ви. Живи и здрави да бъдете. Благодаря ми. Да. И ни. И ви да бъдете живи и здрави, за да ни посещавате по-често. Раки. Необходими продукти. Сухи червени чушки. 5-6 броя. Брашно. 1-2 супени лъжици. Зелева чорба. 2 литра. Праслук. От 1 до 3 броя. По желание. Чубрица на вкус. Thank you.
ги види и се плаче. Аки лено маме, лено не гази се но зелено. Аки лено маме, лено не гази се но зелено. След всичко, което видяхме, чухме и научихме в днешното издание на Фолклорна трапеза, е време да приключваме. Но помнете, някога през дългите дни на пости бабите са плашили децата, че който яде блажно, ще го вземат кукерите. Такива са нашите традиции, да ги уважаваме и изпълняваме. Сега завършваме с хубава композиция от народни песни и танци, а от мен и екипа на Фолклорна трапеза, довиждане и до следващата седмица!